Фара остава сама в кабинета на Бехнам и се опитва да отвори сейфа, но не успява. Тахир дава на Халюк името на този, който го е предал в полицията – Акбар. Халюк се изправя пред него. Бехнам говори пред пресата за новия проект на компанията. Тахир се появява и обявява пред всички, че е новият партньор на Бехнам. Халюк е прехвърлил всичките си акции на Тахир. Той ще получи и акции от Али Галиб след прочитане на завещанието му. По този начин има достатъчно, за да стане част от акционерите. Бехнам побеснява и предлага да купи акциите му. Условието на Тахир е Бехнам да напусне Турция и да вземе семейството си. Фара и Тахир се срещат навън. Той забелязва раната на вената на ръката й и я пита какво означава това. Тя твърди, че е имало малък инцидент. Бехнам разпитва Вера за завещанието на Али Галиб. Обвинява я, че ако не бързаше толкова да обяви съпруга си за мъртъв, сега нямаше да са в тази ситуация. Той не може да си представи, че човекът, когото мрази толкова много, сега е част от компанията му и още по-лошо, отново е близо до Фара. Тя се страхува за живота на Тахир, тъй като е толкова близо до Бехнам, но в същото време присъствието му й носи спокойствието, за което копнееше. Фара търси начин да излезе от дома на Бехнам и решава да използва номера на Керим. Мехмед разбира, че Тахир го е използвал, за да се домогне до информация за Халюк и се ядосва. Тахир заявява, че са му отнели всичко, затова иска да ги накара да си платят. Мехмед твърди, че ако нещо се случи с Акбар, той ще е виновен. Фара успява да накара Бехнам да я пусне, да се види с Гьонил извън дома му. Халюк иска пари от Акбар, за да не разбере Бехнам, че Чичо му е агент на властите и за нанесените щети.